Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Здравейте и от мен. Период на пандемия, стрес и притеснения. Как да се справим с бърнаут? По тази тема ще говорим с господин Тончо Томев, ръководител на Националния център за оценка на компетентността към Българската стопанска камера. Здравейте. Здравейте. Здравейте, господин Томов. Благодаря, че сте при нас. Благодаря и аз. Притеснения, пандемия, стрес. Какво е състоянието бърнаут? Го обясним на прост език. Да, то стана модерно като понятие, но не винаги се разбира какво се включва в него. Бърнаут първо не е болест, не е заболяване, но е много близко до болестта, особено в неговите последни стадии. Бърнаут е състояние на ума, на психиката. То е последствие от постоянен хроничен стрес. Докато стреса скъсява живота, бърнаут руши желанието за живот. И затова можем да говорим, че е нещо много сериозно. То разрушава ценностното отношение на труда към неговата работа, желанието за взаимодействие с хора, променя мирогледа, начина на виждане на света, създава много негативни чувства, усещания, нагласи. В крайна сметка човек става неспособен да се труди, да изпълнява своите персонални задължения. Още повече, че се отдръпва от работата си. Много често хората сменят работата си. Това е един от начините да се противодейства на бърнаут, но проблем е, че се променя отношението към близките. Променя се... Човек става апатичен, безразличен, нещата, които са му харесвали, хоби, спорт, развлечения, всичко това губи стойност за него. Кое е основното, кой е основният фактор, който може да различи бърнаут от обикновения стрес? Три фактора са ключови и характерни само за състоянието на бърнаут. Първият е тотално емоционално изтощение. Пълна умора и нежелание да се общува с хора, бягство от хора, бягство включително и от близките, самоизолация. Втория проблем е така наречената деперсонализация. На човешки език това означава, че ставаш враждебен, подозрителен към хората, в някои случаи дори агресивен, които те заобикалят, с които работиш, включително и неуверен в собствените възможности, считаш, че си се провалил в живота, не си успял, не можеш да се справиш, нямаш необходимите умения, качества, губиш желанието за развитие. И третия аспект, това е вече намалена трудоспособност, намалена производителност, продуктивност. Просто ти не можеш да постигнеш това, което си иска от теб в работата. Едно или друго от всичките тези признаци, които казвате, вероятно са характерни за много хора. Има ли симптоми, които в начален стадий на бърнаут могат да ни подскажат, че това следва? Да. Значи изследванията показват в Европа, че почти 20% страдат от явно изразени симптоми на бърнаут от работа си. В България сме съпроучвани някои категории професии, предимно свързани с работа с хора, здравеопазване, съдебна система, образование. И там изследванията показват, че около 30% показват симптоми. Проблемът е, че симптомите на бърнаут са много трудно доловими в началото, в начален стадий, много трудно различими. А когато вече се усетят като ясни симптоми, много трудно може да се лекува. Много трудно може да се излезе от това състояние. Симптомите се доближават до симптомите на стрес, тревожност, напрежение, отчуждение, постоянна умора. Естествено физиологически симптоми, свързани с проблеми в храносмилене, кръвно налягане, болки в сърцето. Всичко това е характерно за стрес и за други състояния. От друга страна, човек, когато усеща, че нещо се случва, не е достатъчно компетентен. Ние имаме все пак ниска здравна култура или така култура да се самонаблюдаваме.
Считаме, че да се съветваш с психолог, психотерапевт е въпрос на трябва да си болен. А тук става дума за хигиена. Както говорим за хигиена на тялото, така трябва да говорим и за хигиена на психиката. Така че не бива да чакаме симптомите. Няма имунизация срещу бърнаут, няма лекарства. Антителата са в нашата психика. Преди всичко трябва да хармонизираме, балансираме живота си. Антителата, всъщност срещу бърнаут, означават изобщо и дефиницията за здраве не е много добра определена. Според древните китайци това е баланс, хармония на всичко. Именно какво за това означава баланс, когато имаме една стресираща работна среда, например? Означава ли непременно да напуснем работното си място? Именно говоря за баланс, специално при бърнаут. Ако се наложи и това трябва да се случи. Говоря за баланс между нашите амбиции и възможности, между нашите умения и реално притежаването умения. Баланс между това, което искаме и това, което е реалност. Баланс между работа и личен живот. В много случаи, искайки да изобщо от бърнаут страдат хора, които са отдадени на работата си, които са добри професионалисти, които са амбициозни. Но много често, отдавайки всичко на другите, те вече стават неспособни да помогнат на себе си в какъвто и да е аспект. Фактора работа, условия, среда е много важен. Два са факти. Единия е средата, в която работим, другия е нашите лични качества като хора. Умението ни да устояваме на стреса, тези модели, които използваме да се противопоставяме на стреса, начина ни на живот като цяло, разбирането ни за живот, хармонията, баланса, за който ви говорих. Факторите в работната среда са много важни също. И то говоря за тези психически и психосоциални фактори в работната среда. Нямам предвид само физическите шум, вибрации, запрашеност, осветление и така нататък. Работодателите се вторачват в тях, но пропускат на практика психосоциалните фактори. А те са свързани с откритостта в комуникациите, начин на общуване, взаимопомощта, екипността, стилът на управление, начина на решаване на задачи и най-вече това пресиране от изисквания, непрекъснато нарастват изискванията, хората не могат да отговорят на всичко това. Сроковете в работата, възможностите за развитие. Изобщо бърнаут е свързан с това, че човек е фрустиран, т.е. той е разочарован, имал е и неочаквания, влагал е страшно много усилия, но на практика се получава нещо друго. Ние винаги в една или друга степен изпитваме някакво разочарование. Въпросът е какво очакваме, да управляваме очакване. Може ли това състояние да се задълбочи сега? Как стоят нещата в пандемичната обстановка, в която живеем? Има нещо много интересно, публикуваха го тези дни. Глобалният индекс, глобалното изследване на щастието. Обхваната е много голяма извадка от почти всички страни в света. Резултатите показват, че в условията на изолация, социална изолация, на пандемия, ценностите се преобръщат. Хората посочват, че най-важното за щастието, преди го поставях на първо място парите, социалния статус, материалните придобивки, сега на преден план излизат взаимоотношенията с хората. Възможността да контактуваш, да общуваш, да взаимодействаш, да помагаш на хора. Като първо условие за изпитването на щастие. Така че вижте как въздейства изолацията и как преобръща ценностите. До някъде може би и когато загубим нещо, ние наистина го оценяваме. Ние сме социални същества. Ние в гените ни е да общуваме, да взаимодействаме с хора. Изобщо устройството на мозъка на хората и там в лимбичната система има един център,
и огледалните неврони са свързани с това да изпитваме преживяване, да се учим, да взаимодействаме. Ние имаме вътрешна потребност да сме в контакт, в взаимодействие. Екрана на компютъра не може да, монитора не може да замени това живо взаимодействие. Така че един от проблемите с пандемията е нарастване на стреса. Особено при хора, които са принудени да работят от дистанция. Особено при хора, които пък губят работата си. Има и една обратна страна на бърнаут, която дава същия ефект. Бор-аут, се казва. Какво означава това? Това означава подобно състояние на бърнаут, симптоми, последствия, само че то не се получава от прекалена работа, от интензивна работа, а се получава от бездействие. Вероятно от са се засилили и тези нива в последните месеци. И това също въздейства. А кои са възрастовите групи, при които така според вас се отразява най-тежко ситуацията? При всички възрастови групи, но е много важно дали човека има опит в работа от дистанция. Най-тежко се възприема естествено от така по-възрастните поколения, както ги наричаме според нашите изследвания, международните изследвания, поколения Х, поколенията над 50-60 години. По-младите възприемат по-лесно, тъй като те са дигитални деца, те са същества на дигиталния свят и много по-лесно възприемат технологиите, но и при тях има сериозни проблеми, даже при тях има много по-остра реакция на невъзможността да се общува лице в лице, да се събират, да се забавляват. При възрастните има проблеми с стреса, нараства стрес, тревога, чувство за изолираност, самота. Нали, много от тези усещания се засилват при работа от дистанция. Но при по-възрастните проблеми е с това, че те са малко по-далеч от някои технологии. Не, че не ги използват. Моите хора просто живеят. Те са закърмени с дигиталните технологии. За тях това е по-естествена среда на работа. Да, за тях това е една нормална, естествена среда, само че след години ще видим тази дигитализация какво отражение дава по-трайно върху психиката. И там има много проблеми, особено при децата. Ще даде ли сериозни отражения? Тя и дава. Знаете, пристрастяването към интернет е обявено официално за болест. За заболяване. То води до много сериозни последствия. Освен това има много проблеми, свързани с агресивността, с самоизолацията. Пак се връщам към това, че ние сме социални същества. Ние трябва да усетим другите хора. Ние усещаме преди всичко чрез зрение, чрез езика на тялото. И само около 20% анализираме информацията, която идва към нас. А това изисква непосредствен контакт. Така че при по-възрастните въздейства проблема, свързан с усвояване на технологии, комуникационни платформи, нови софтуерни решения, неизбежно свързани с дигитализацията. Тогава ли се появява това така наречено дигитално неравенство? Дигиталното неравенство е още по-широко. То е касае и работата на хората, но касае и цялото общество. Особено засегнатите, по-ниско квалифицирани, маргинализирани групи, хората, които са с ниски доходи, в бедност. Вижте, и сега в момента почти голяма част от услугите се дигитализират. Човек и в съвременното, и в бъдещото общество ще трябва да може да осъществява по дигитален път изключително много неща, свързани с неговия живот. Да лекарства, да храна, да поръчва по онлайн начин, услуги, които се осъществяват, огромна част на държавна администрация, на местна администрация, на други организации също се осъществяват онлайн. Изобщо човек, ако не владее тези технологии, изведнъж попада в една изолация. Това е вече, ние досега говорихме за социално неравенство, нали? Сега влиза и този аспект.
то е и социален, дигитално неравенство. Просто той не може да има същия начин на живот, както другите членове на обществото. Той постепенно изпада. Тъй като това е бъдещето. Ние искаме да се електронизира държавната администрация, услугите да станат автоматизирани, дигитализирани. Искаме всичко да се дигитализира. И се надяваме това да стане час по-скоро. Ами то почва да се случва. Пандемията ускори до голяма степен. Очаквате ли, че всички ще започнем в един момент или поне по-голямата част да работим в така наречената дигитална работна среда? Да, всички ще работим. Всички ще работим и ни до по-голяма степен от дистанция, други в офиса на практика, но пак ще се налага да се работи в дигитална среда. Много професии вече и особено пък на бъдещето ще са свързани с обработване на големи масиви от данни, с не само технологии, работа с компютри и с софтуер, а начин на мислене в тази среда. Нов, ето виждате онлайн маркетинга, вие сте също онлайн телевизия, онлайн комуникации, които променят света. Изобщо излиза много нови понятия излизат. Дигитален морал, дигитална култура, дигитална среда, дигитална реалност, дигитално неравенство. За работодателите е много важно не просто да осигурят технологични и технически условия. Много е важно да работят върху тази култура, постепенно върху прехода към тази култура, тъй като трябва да има индивидуално отношение към всеки човек. И защо парадигмата, моделите на управление се променят. Те са свързани с индивидуален подход. Нов тип лидерство, дигитално лидерство възниква. И защо много, много нови неща, нови реалности. Ние се съпротивляваме срещу нови. Все още ли се съпротивляваме? Съпротивляваме се. Бърнаут въздейства вкъщи, защото имаме определени навици. Динамичен стереотип, изведнъж той се преобръща. Не можеш да направиш разлика между работа и личен живот в даден момент. Може би пък тук е момента и работодателите да помогнат на работниците, на хората, които... За това говоря. Да, в тази връзка, как изглежда пазарът на труда през последната година в обстановка на пандемия? Много интересно. Агенциите за подбор имат много работа. В смисъл, че ако преди възнаграждението беше водещо в така мотивите за постъпване на работа, сега водещо става устойчивостта на компанията, условията, които предлага, сигурността на работното място. И работа търсят не само съкратени, освободени хора, а работа търсят и много добри специалисти, които искат да сменят компанията. Така че дано да не правят тези грешки работодателите, да се освобождават от персонал, както те го наричат оптимизиране, да се съхраняват, да се пазят ценните хора, талантливите хора и да се наемат такива хора. И защо битката за, да използвам тази дума, таланти, но става дума за способни, качествени, амбициозни хора, ще бъде водеща за оцеляването на всяка компания. Пандемията обаче го налага икономически понякога. Лишаването от определена част от хората. Последната минута, нека да кажем наистина, какво могат да предприемат работодателите, за да освободят понякога служителите си от стреса и да не се стига толкова често до този бърнаут синдром? Първото е да не подценяват проблема. И губят пари, много сериозни пари, и да не говоря и ресурси, свързани с последствието от стреса. 80% от заболяването се дължат на стрес. Преди всичко трябва да изследват факторите, които го причиняват в работната среда, а те са фактори, в които не трябва да инвестират за подобряване, а трябва да променят управленската култура, трябва да променят средата, трябва да управляват преживяванията на хората вътре. Така че трябва нова професионална култура на работодателите. Благодарим ви за този разговор, господин Томов. Винаги сте добре дошъл. И аз благодаря. Благодаря, Томчо Томов от Българската стопанска камара беше наш гост.
Healthy Morning продължава. Наш гост е Петър Велков. Той е математик, преподавател и експерт по управление на кризи и един от хората, които най-активно следи всичко случващо се с коронакризата, с COVID-19 в България и по света. Здравейте, господин Велков. Благодарим, че сте тук. Здравейте. Благодаря за поканата. С вас ще говорим за училището, за онлайн образованието, тъй като сте преподавател. Кажете ни според вас дали ще се променят статистиките, ще има ли покачване на случаите след връщането на учениците в клас и след четвърти клас. Неизбежно е, вече имаме първите индикации за това, тъй като вече заболеваемостта нараства за първ път от 9 седмици назад. Имаме вече ръст от 32,5% спрямо предходната седмица. Реално погледнато, единственото нещо, което беше променено, е връщането на учениците в клас на начален етап. Така че това е ключовото нещо, което каза вече влияние. То се случва след два инкубационни периода от съответно отвършване. Това са около 28 дни. Съответно, точно резултатите от това се виждат след това, тъй като не се тестват учениците и те го карат безсимптомно. Затова резултатите от тяхното въздействие, когато тръгнем и от по-ниски стойности, каквито имахме в България, ги виждаме след два инкубационни периода. Така че колкото повече ученици влязат в системата отново, толкова повече взаимовръзки ще има в обществото и зависимо с какви мерки ще се изпълняват, ще видим каква ще е ръста на заболеваемостта. На базата на какво и как правите вашите изчисления и прогнози? Ами на база на различни източници, които имаме, различни сайтове, разбира се, информационния портал официалния и различни анализи и проучвания, които се прати в световен мащаб. Просто взимаме оттам данните и ги прилагаме и за нашата държава. Взимам и от различни източници на други експерти, които събират данните. Аз самия събирам сам определени данни, които липсват като обобщение в официалния регистър. Вече месеци наред собствени таблици екселски, с които база данни формирам, за да мога да съм най-адекватен в прогнозите, които правя. Как си обяснявате факта, че България все още е назад в статистиките за брой заболели и за брой прекарани случаи на COVID в сравнение с държави на Запад, които въведоха отдавна пълен локдаун и въпреки това има много повече случаи? Няколко са причините. Една от причините е, че в повечето държави, в които това е факт, новият вариант на вируса, британския, а вече и африканският, започват да придобиват много голяма част от популацията да се разпространява. Това обаче май застрашава и нас вече. Разбира се, точно така. Наскоро излязоха различни проучвания на Националната референтната лаборатория, които показват, че над 50% от пробите, които им се изпращат към тях, са доказано с африканския щам. Все повече болници британския щам. Все повече болници съобщават за регистрация на такива съмнителни случаи, защото те проверяват там техните лаборатории. Ако не отчитат S гена в PCR методиката, значи те са съмнителни за тези проби и ги изпращат към референтната лаборатория. Така че това е една от причините. Разпространението на новия вариант на вируса, който е драстично по-заразен. Доказано вече между 50 и 70%, което вдига заболеваемостта в пъти. И по някои проучвания казват, че е и по-смъртоносен, за съжаление. Това все още не е доказано, но в крайна сметка по-заразния вид вирус, вариант и така нататък, той винаги води до по-голяма смъртност. Не по-голям процент леталитет, а по-голяма смъртност. Тоест повече хора се заразяват, повече хора умират, логично в дългосрочен план. Така че това е една от причините в другите държави да по-трудно да виждаме ефекта от мерките, защото са едни и същи мерки преди, при по-заразен щам не водят до по-добри резултати. Другата причина, която е разликата с нашата държава, е точно училищата. Тъй като дълго време тези държави държаха отворени училищните системи, дори при по-добри мерки от нас в училищните системи, не толкова либерални като нашите, но и те стигнаха до изводите, че без затваряне на училищата, когато вирусът е толкова разпространен в обществото, не може да се постигне достатъчно добър ефект. И затова и всички държави затвориха училищата. За съжаление, това е в топ-3 мерките, които вършат работа при справане с пандемията. Какво се случва обаче след като отворят училищата? Защото ако въведем един пълен локдаун, аз разбирам, че вие сте по-скоро привърженик на тази мярка, какво ще се случи после? Няма ли да има обратния ефект?
няма да има обратен ефект, защото зависи как отвориш. Нали? Това е другото ключово нещо. Тези държави, които достигнаха до стойности около нулата, т.е. тотално премахване на вируса, като Нова Зеландия и други азиатски държави, те го направиха с после много стриктен контрол на влизане в държавата. Съответно, това осигурява защитата на хората и обществото. И е много важно какви мерки се изпълняват. Защото ще дам пример, сега Австрия също ще отваря училищата и голяма част от нещата, които ще отвори Австрия, са релевантни на тези, които ние отваряме. Но при Австрия това се случва при ясен контрол и строги мерки. Какви са тези мерки? Ще дам пример с училищата, например. Това, което се случва в училищата и което е ключово, е те ще тестват масово не само учителите, но и учениците. И не просто ще ги тестват, а ще ги тестват редовно. Два пъти седмично се планира тестване. И това е задължително нещо. Тоест, те поставят условия. Ако искате присъствено обучение, единствения шанс това да го направим е с тестване регулярно, два пъти седмично, те казват, на, както на учениците, така и на учителите, с бързи антигенни тестове. Това ще бъде безплатно от една страна. От друга страна казват, че ще е не толкова болезнено. Тоест, намерили са нов начин на тестване с антигенни тестове, който е достатъчно надежден, но не толкова травмираш, както е за децата, например. Все пак това е важен фактор. Така че те това ще приложат, което е много ключово, когато имаме безсимптомно предаване на вируса от децата, над 70% е то, е много ключово това тестване. Друго нещо, което те ще прилагат е маски FFP2, т.е. висок клас маски, носени от всички ученици от 10 до 19 годишна възраст. Не просто маски, а маски висок клас ще прилагат в училище. Тези маски вече са задължителни в всички обществени места там, с оглед новия вариант на вируса, който е драстично по-заразен, пак казвам. Съответно и мерките извън училище са много по-строги. Те продължават и дори да имат и полицейски вечерен час. Така че комбинацията от всички тези мерки в училищата и извън училищата ще им позволи те да управляват пандемията професионално и по-дълго време да бъдат отворени както училищата, така и други ключови звена. А нашата образователна система, вашето мнение, справя ли се с ситуацията? Нашата образователна система, от гледна точка на качеството, което предлагаме като дистанционна форма на обучение, абсолютно да. Значи не само по наше мнение, но и по мнение на външни експерти. Говорим на организации като Европейската комисия, като Световната банка, като УНИЦЕФ. В изследвания доказаха, че България предоставя едно от най-добрите дистанционни форми на обучение в света. Нали, и това не е преувеличено, защото дори една Германия, тя не предоставя дистанционна активна форма на обучение, така наречената синхронна форма на обучение, т.е. активно взаимодействие между учениците и учителя в реално време. Това, което предлагат в Германия, единствено homeschooling или така наречено пращане на задачи към децата и те вкъщи трябва самостоятелно да ги случват. Докато българската образователна система предлага до голяма степен синхронна форма на обучение почти в цялата страна и това се случва още от март месец миналата година, за разлика от много държави, в които дори не е имало образователен процес активен за толкова много месеци, което е пагубно за децата и ще го виждаме върху въздействието върху света в следващите, може и десетилетия да окаже въздействие тази липса на образование в засегнатите особено региони. Въпреки това обаче много ученици смятат, че не е достатъчно ефективно как са обучавани по време на тази пандемия. Знаете, че има дебати относно зрелостните изпити, има дебати дали да бъдат отлагани или отменяни, включително за така наречените малки матури след четвърти клас. Абсолютно това е така. Значи, ако ние тръгнем да сравняваме дистанционната форма на обучение с присъствената, абсолютно това, то не е релевантно. Не трябва да ги сравняваме сами по себе си. Може да сравняваме, нали, доколко е ефективна дистанционната форма на обучение в света помежду си. Нали. Но двете неща, да сравняваме присъствената с дистанционната, не е толкова релевантно. Трябва ли да има облекчения при явяването на изпити? Защото от Министерството на образованието за момента нямат такива планове. Ами няма такива планове, защото ще видим какво ще се случи. Ако успеем през следващите 3 месеца да имаме ефективен образователен процес, това няма да е толкова релевантно. Ще се прецени с оглед и обстановката, нали, в крайна сметка какво ще се случи. Примерно за четвърти клас, както казахте.
Това е просто един инструмент за оценка на качеството на образованието. Така че от една страна може би е хубаво да се случи, с оглед да видим какво е нивото на качеството. Защото от тях, от тези матури не следват нищо за децата. Те дори не са задължителни. Националното външно оценяване. Те дори не са задължителни за децата. Ако някой дете не се яви, не се следва нищо от това. Разбира се, за 7 и 12 клас, когато е кандидатстването, няма как да ги отменят. Ще помислят вече дали ще редуцират някакъв материал, зависимо с колко време са изпуснали, какъв ще е варианта на изпит. Това вече трябва да се анализира, но трябва да видим какво се случи в следващите седмици. Но пак казвам, значи ние не трябва да оценяваме дистанционната форма на обучение спрямо присъствената, защото това е... Дистанционната форма не е нещо, което е желано да се случва така или иначе. Това е антикризисна мярка за да спасят човешки животи. Не е някаква нова форма на обучение, образование, която някой иска самоцелно да приложи към децата. И все пак вероятно ще остане в голяма част от случаите или по-скоро образованието трайно ще се промени чрез тази дистанционна форма на обучение. Мислите ли, че ще стане така наистина? Ами да, в крайна сметка ние нека да видим и позитивите от дистанционната форма на обучение, защото тя показа, има своите позитиви. По определени предмети и при определени възрасти тя е дори по-ефективна може да бъде от присъствената, защото дава повече инструменти за учителя и за учениците, най-различни механизми на постигане на по-добри резултати дори. Разбира се, това е само по определени предмети и при определени възрасти. Дистанционната форма на обучение ще ни даде възможност точно грипните ваканции и други такива неблагоприятни условия, които се случват, да бъде незагубен образователен процес, да бъде учебно време. Точно заради това, поради тази причина, в момента, примерно за начален етап, не е толкова загубено времето, което не е било в присъствена форма, тъй като в други години сме били в грипни ваканции и така нататък. Така че дистанционната форма на обучение ще даде много възможности. Тя даде възможности на учителите да обогатят своите познания. Направихме дигитален скок, дигитална революция в българското образование. В момента друг позитив е примерно педагогическите съвети и други обучения, които има на педагогическите кадри да се случват в онлайн среда, което преди беше немислимо. В тази връзка, като вие сте млад учител, но по-възрастните ви колеги успяват ли да се справят с новата реалност, дигитализирането? Много трудности срещнаха. Това е геройство. Аз ги поздравявам, защото аз много помогнах на такива колеги. Март месец наистина беше по 16-18 часа. Наистина на ден сме работили в първите една-две седмици, в които трябваше да превключим. Защото точно възрастните колеги, за тях това беше страхотен шок и стрес. Огромен, защото те не бяха се сблъсквали с технологиите. Една сериозна част от тях. Български учител, средната възраст е над 50 години. Да не забравяме това. И 50% са над 50 години. Така че това, което извършихме, наистина беше геройство от тяхна страна. Ние младите опитахме да им помогнем драстично, за да може този стрес да бъде колко се може по-малко смекчен, но те се справиха, търсят подкрепа, обучават се и наистина и с оглед това абсолютно постигнахме чудеса образователната среда, говоря като учители и не толкова нали, като държава, която не подкрепи толкова много учителите в този процес. Актуална тема е ваксините и вакцинацията в последните седмици. Доста учители не мислят да се вакцинират. Вашия коментар? Ами да, тъжно е това, че процентът е нисък, но той има своето обяснение до някаква степен. Първо, все пак и учителите са някаква представителна звадка от обществото. Със сигурност и в нашата гилдия има, да кажем, някакъв процент, 20-30%, които доста вярват на конспиративните теории, за съжаление. И затова спомогна и облъчването от телевизията на най-различни хора, които направиха всичко възможно да се дискредитира ваксината с всякакви отново конспиративни и не толкова конспиративни, но звучейки правдоподобни твърдения, които нямат нищо общо с науката, за съжаление. Така че 1% има, който вярва в конспирации и не иска да се вакцинира. Но една сериозна част от българските учители, те преболедуваха вируса. Това също е фактор. Може би по различни изчисления, нямаме представителна извадка, за да твърдим това, но по различни директори, които споделят каква част в училище са преболедували учителите, то е по-високо от средния за държавата. Ако държавата горе-долу казва, че 18-20% са преболедувалите, говорим и безсимптомно включващите, при учителите този процент може би гони 30%. Той е по-висок в много училища поне. Средният най-вероятно е по-нисък.
но в много училища гони 30%. Така че това е фактор. Тези хора решават, пак слушайки различни специалисти, че може би могат да изчакат поне на този етап. И третия фактор, който за мен е много ключов, е, че голяма част от учителите са с много придружаващи заболявания. Това е изключително важен фактор. И тези хора не получиха достатъчно подкрепа и разяснителна кампания, дали имат спокойствие да се вакцинират. Те не ги е страх от самата ваксина, от факта, че те имат придружаващи заболявания, които някои от тях са рискови за вакцинацията. Но една част от учителите, които ме питат и мен, аз ги свързвам с лекари, за да се консултират, защото казват, личният лекар не ни вдига телефона, ние не го знаем, даже нямаме телефон на личния си лекар, а уж той трябва да ни консултира. Често личните лекари, те не знаят какво се случва и не могат да се изкажат за конкретен случай. Дори има такива учители, които с диабет и други рискови заболявания, които не просто трябва, не просто те задължително трябва да се вакцинират, защото за тях блъска с вируса много по-рисков, те дори заради това си заболяване се притесняват дали трябва да се вакцинират. Тоест липсваше наистина кампания, информационна, към учителите. И тя трябваше да бъде на три нива. Национално ниво, т.е. от линия на Министерство на образованието, РУО, регионалните управления по образование и най-вече на ниво училище. Много просто и ефективно можеше да бъдат такива кампании. Един педагогически съвет се свиква. Така ли, че вече работим в онлайн среда, често педагогически съвети се случват така. Канай се медик, специалист или от РЗИ представител, който кратка разяснителна кампания за учителя и отговаряне лично на притесненията и въпросите на всеки учител. Аз гарантирам, че това би вдигнало два пъти поне процентът вакцинирани учители. Кой трябва да подеме такава инициатива обаче? Защото вътре в училищата е лесно, но както казвате, на национално ниво и на ниво области и градове, може би е по-трудно да се организира подобна кампания. А и в медиите много се говори, но като че ли, не знам, може би мненията са противоречиви или хората не вярват на експертите толкова много, включително и учителите, за да не е по-висок процентът. Абсолютно. Хората се чуят вече на кого да вярват, защото в медийното пространство се канат всякакви хора, които се изкарват експерти, но говорят и тотално ненаучни неща, водени от други амбиции. Това обърква хората. Затова е важен и личният подход. Тук е важно, ние винаги се оправдаваме и с държавата от една страна, но от друга страна, както вие казвате, на местно ниво, това можеше всеки директор да го организира. Не му коства нещо много, но може да го случи на местно ниво. Друго нещо, вижте, дори доцент Кунчев направи такава лекция наскоро в училище, което точно беше заявило, че 100% няма да се вакцинира. Няма да се вакцинират. Там беше крайно негативно отношението към ваксините и може би за това здравните власти отидоха там. Да. Ами ето ви един елементарен начин. Можеше тази лекция да бъде записана или излъчена директно в много... по много различни начини, особено в момента, когато технологиите вече интегрираха в продателния процес. И така с минимално усилие може да постигне много по-голям ефект. Защото лекцията, аз не знам дали вие я гледахте, аз я изгледах, беше доста силна. Доста силна и доста личностна. Тоест, доцент Кунчев говореше наистина открито с хората, на много прост и достъпен, но базиран на научни факти и език. Да. Отиваме към края на нашия разговор в последните минута-две да ни разкажете за вашето участие в проекта за доброто. И фонда за деца на фонда герои. За децата, да, на герои, да, това е, така да кажем, нещо позитивно в цялата голяма трагедия, която се случва с фондация за доброто. Учредихме фонд за децата на герои. Той е за починали на медици и учители, дечица, останали сирачета, които ще получават 500 лева стипендия до навършването на тяхното пълнолетие, месечна стипендия, или до навършването на средното им образование. Опитваме се да подпомогнем тези деца в цялата мъка, да им ги подкрепим и с различни проекти, менторски програми ще опитаме да включим, защото финансовата част на страната е една част от нещата, но подкрепата да свикнат да живеят с тази болка, защото трагедията е огромна. И общо близо 200 починали медици и учители имаме към този момент в България, като над 20 са случаите на останали дечица без, така, без майка, баща, някои имаме и пълни сирачета. Съвсем на края на разговора ни, вие в свои предишни интервюта обръщате доста внимание и на отношението на родителите. И във връзка и с тази кампания, включват ли се родителите, станаха ли по-инициативни въобще и приобщиха ли се малко повече към образователния процес на своите деца?
Абсолютно, това е един от позитивите на дистанционното обучение за мен лично, защото то даде по-близка връзка от една страна между учителя, родителя и детето. Този важен триъгълник за образователния процес. Защото родителя се наложи да прекара повече време с детето си, наложи се да види какви са неговите дефицити, какво е неговото поведение в, така да кажем, в класната стая, за да оцени и усилията, които подлага учителя към всяко дете. Така оценката към учителя стана по-висока заради трудностите, предизвикателства, които среща той с работа с детенцето. Така че това е един позитив определено. Този триъгълник да стане по-равностранен, така да го кажем, математически, и това да доведе до по-добро въздействие върху всички и оттам насетне и върху държавата ни. Благодаря ви за този финал с нещо позитивно. Благодарим ви. Това е краят на днешната Healthy Morning. Приятен ден и бъдете здрави! Довиждане!